Стършил от анархия. Стършил от анархия. Готин VTX2. То голяма сик се пил тук отзад иначе. Готов ли си, бат? 3, 2, 1, удри! Стършил достойно представяне. С двете хиксови се бръмчал с големи. Добре. Достойно представяне, аплодисментите добре. Продължаваме с анархия MCC. Как се казва? Дълги от анархия. То всички спрякори тук. Виж, няма един да каже, аз съм Гошо. Дългия, Стършила, или животното, жароваря. Ти знаеш нашите зрителски сметения. Да, ясно. Само ти ли си Гошо? Значи от анархи само той е Гошо. Има нормален, също има нормален. Всичко друго са някакви нормалници, брат. Давай. 3, 2, 1, старт! Аплодисменти да го чуем. Добре. Зеления с зеления ветехикс. Моя най-любим зелен водещ на планетата. Нещо иска да кажем, между другото, тук ти го чувам. Дай му микрофона, нещо искаш да кажем. Иване, Райков ще крещи да знаеш, че там коригира нещата. Ебане! Много поздрави от Враца! До година всички там, всички тук, там, Враца, Леденика, Мотомафия, МС България. Ти значи обичам, но пак да го кажа. Голям баритон, бе, брат. Не знам цено твой парите и дал за това, ти цено, ако ме чуваш. Той като пари лайт, бе, брат, голям баритон. Аплодисменти за Мария. Добре, зелен, добре. Продължаваме с следващия вид. Да ни прегракнали с този клаксон, бе. Днеска половинта състезание е ДТХ. Тук програмата е пълна при мен, разбираш. Бете му, да, клаксон, моля. Седо, чакай да питаме. Ти си кой? Аз съм Атанас. Откъде си Наско? Пловдив. Наско от Пловдив. ВТХ 1.8. Тук до сега друго няма, то само. Той като гледам, Сердо, като гледам, последния ще стане първи. Сезоните ти си, давай. Оле, тук е на Баба Яга. Сузи. Тук 800. Old school. 800. Аз ще мисля на сърче. Добре, тук с карбона. Добре. Стига, че ти скъпо. Не ти скъпо. Аплодисменти за Сузи. Чакай, запалим знаме. Те само казахме темата, само да припомня, абсолютно никакво палене на скари никъде. Добре, давай следващия. Ямаха Лоре, това беше моята първа мотолюбов. Как се казваш? Евгений Геннадьевич Овчинников. Очень хорошо, как тебе понравилось здесь, а? Очень много. На френски ще говорим после. Тук
Аплодисменти за него. Тук много добре. И пак само да кажа, не ходете на апаратите за бира, спрени са с лед, за да се охладят, да продължат да работят още 66 часа, който много му иска, но бара кенчета. 1 час няма да работят, съжалявам. Ако някой има техник, не разбира, може да отиде да погледне. Те, сега всички си мислят, че маркетингова цел да върнат да скупуват. Ние просто няма да никога не е смятал с такова количество да минава през тези апарат. Така, колега, откъде си? Пак ме техничи. Враца. От Враца го. Кой е това? Пак БТХ. Абе, Давай. давай, удри. Аплодисменти на Враца. Много ще е трудно. О, ге. Класика в жанр. Май, знам кой ще спише. Там мисля, че косачка Как се за казва? косачка за тръба. От Разград. Орен от Разград. Ули, какво е това, бе? Първи. Аз знам как. 103 кубики инче. Давай да видим. Давай косачката за тръба. Добре. Да чуем аплодисменти. Аплодисменти за Карличето. И пак бе техничи, пак ти сбедих сега. Ай, пак БТХ. Чакайте ме. Откъде си? По принцип съм от Ряно, ма вчера написна, който се е бил. Ти си се постави си рил. Слушай, знам, че чужда путка, давай кока, няма бой, давай го чуя, давай. Дай! Добре, не бързай, ти се знаеш.